Александрина Пендачанска и Людмил Ангелов в чест на маестро Михаил Ангелов тази вечер в зала България. Не пропускайте. А сега ни отиваме в едно много интересно пространство, което се оформи в идеален център на София, на улица Самуил, между Солунска и Денкоглу. Буквално в рамките на 30 метра са разположени цели 7 галерии да ходим пространства. Направо. Там е Ана Ангелова. Тази вечер се открива вечер на галериите. Ана Ангелова вече е там, не знам точно коя от 7-те галерии избрала, но вече се досещам, виждайки куклите отзад. Добро утро, Ана. Добро утро, колеги! Намираме се в арт къща Куклите, която е едно от пространствата, които тази вечер ще се включат в вечерта на галериите. Преди обаче да ви кажем с какво ще ви съблазни тази вечер, трябва да обърнем внимание на това, че проектът се казва 7 на 30. Какво означава това? Сега ще ни разкаже Жени Костадинова. Добро утро! 7 на 30. Какво означава това? Да не би да променяте работното време на галериите? 7 дни в седмицата, 30 дни от месеца. Не, 7 на 30 означава, че 7 артистични пространства, 7 галерии, които се намираме на 30 квадратни метра на улица Солунска, заключени в областта на улица Самуил, между Солунска, Христо Ботев и Денкоглу. Тази вечер ще представим няколко изложби, като 5 от тях са фотографски, посветени на месеца на фотографията в рамките на него. Проектът се появи много спонтанно, защото в рамките на има-няма 2 години от 2 галериите станахме 7 и решихме да направим нещо съвместно. Така се получи 7 на 30, като се надяваме, че след време дори този формат ще става по-голям, защото във всички пресечни на улица Самуил има и други галерии и арт пространства. Аз искам само да спомена кои са галериите, в които тази вечер ви каним на много интересни фотоизложби с обаянието на жените и техния таинствен свят. Значи тези интересни фотографски изложби ще се случат в галериите Париж, Алгара, Астри, Дега, Тера Арт Студио, Музикален център Борис Христов и в нашата арт къща Куклите, където обаче куклите, за съжаление, по бански не можахме да ги направим, но пък за сметка на това са едни красиви морски феи с вкус на лято и море. Нека да кажем, че всички тези галерии, които вие изброихте, ще бъдат отворени тази вечер от 18 до 22 часа. Какво ще се случва в това арт пространство, в което се намираме в момента? Тук ще демонстрираме с момичетата от моята творилница кукли от серията Морски феи, които ще бъдат много, вие ги виждате, много сини, много бели, много пъстри. След малко ще разберем как точно се правят морските феи и ще говорим с тези малки феи, които работят тук, но сега да обърнем поглед и към Юри Трейман, който ще ни разкаже за фотографските изложби, които ще могат да се видят във вечерта на галериите. Много накратко да обобщите какви са те. Тази вечер ние сме на средата на месеца на фотографията, 15-ти. Откриваме 4 авторски изложби. Авторите, които ще представят на улица Самуил своите изложби, са Алес Храдличка, утвърден автор, преподавател в надфис по фотография, така че ще може да видим един преподавател как показва своята работа в фотографията. Какви са неговите работи, които ще могат да видят? Работи са вдъхновени от китайската от преди 2500 години, китайската философия, снимки на сенките и една много интересна изложба, която съветвам да заповядат зрителите. Много накратко да кажем и другите двама автори, които ще можем да видим. Радостин Димитров е един млад автор от Стара Загора, който интересната тема изследва женската красота, така че това е една вечна тема и една много интересна изложба. Таня Граматикова е автор, който навлезе в българската фотография последните 5-6 години, печелики много награди, работи така много добре. И Кристиян Александров е един фотограф, който защитава тезата, че не свършва създаването на фотографията с натискане на копчето, а и след това в Photoshop може да се
работи много върху тази фотография. Сигурна съм, че и зрителите ще се убедят в това. Както виждате, колеги, много ще са изкушенията, които ще ни предостави вечерта на галериите. Сега съвсем накратко отправяме поглед и към малките феи, които правят морски феи. Кажете ни сега, каква е техниката за изобретяването на тези кукли? Какво точно се използва? Бутилка от бира. Аз съм сигурна, че всички имат много бутилки от бири сега покрай европейското. И какви са материалите? Прежда, дървена лъжица, лепило. Всякакви аксесуари. Колко време отнема направата на една морска фея? В зависимост от това какво влагаме в нея, колко искаме да я разкрасим, отнема не повече от 30 минути, според зависимости от бутилката, големината, но всичко е индивидуално. Всяка кукла си изисква своето време, енергия, която отдаваме и тя също ни отдава. Имат ли си имена морските феи? Абсолютно, всяка една си има име и името и... Добре, например, ето тази с лилавата коса, как се казва? Ето там. Коя? С лилавата коса. Трябва да погледнем, защото тя е направена едно момиче. Не, аз имах предвид ето тази с лилавата коса. Извинявайте, сега ще я видим. Лайза. Лайза. Да. Тъй като сме няколко, не сме само тези трички феи, много феи сме, всяка си прави своята кукла и си я надписва, си дава нейното име. Добре, много ви благодаря. Прекрасни са феите, които видяхме. Благодаря ви. Ще посетим и това събитие. Събитията са много тази вечер, както е голям избор на това, което можете да гледате по Българската национална телевизия. А то далеч не е само футбол. Да, не, засмях се,